Добро утро, приятели! Ами днес е последният снимачен ден на филма Русалки. В момента часът е 7. Имам час за грим в 8:30, така че 8:20 най-късно трябва да бъда в училището, където снимаме в момента. Ей, здравейте отново! Време вече да потегляме. Аз чакам Ема Никол, която естествено пак си е забравила някакви неща. То е така всеки път, когато тръгвам с нея. Ето сега се чуди къде е колата. Не мога да ви я покажа колко е смешна. Чуди се къде е колата, забравя разни неща. Абе, истинска жена. Кой? Ти кой? Само да те чакат хората. Вратата затвори хубаво. Да, чака. Ау. Ето, то са слушалки, то е чудо. Аутфита не може да си направи. Замръзих си ръката, както виждате. Да. И така, тръгваме вече, за да не закъснеем, защото в 8:30 сме при Неви на грим. И в 9 часа стартираме снимките. На мен днес, между другото, ми е последен ден, но и най-натовареният ден, защото имам цели 4 сцени, които със сигурност ще отнемат цял ден. Но пък сега са ми най-важните сцени, нямам търпение, много ми е приятно по време на снимки. Не усещам умора, супер готино ми е, дори да се бавиме, дори нещата да не се случват много бързо, ми е много-много забавно и наистина ми е тъжно, че днес всичко приключва. Не ми напомня. Да. Айде, ще се включим от училището. Чао за сега! Хора, вече стигнахме. Тук сме пред училището, да, където ще бъдат нашите снимки. Между другото, аз съм супер впечатлена от това училище. Де да бяха всички училища в България толкова хубави. Наистина, децата, които учат в 19-то Сол Елин Пелин, са истински щастливци. Да. Аз, между другото, много високо ниво. Аз си взех една баничка, защото все пак трябва да си хапна. Аз си взех аутфит и гримове тук, влача и я ям. Ема не може да спи по цели нощи с тия снимки на русалки. Така че това е положението. Ето и част от екипа тука. Ранобудни. Да. И влизам аз. Ето тук сме вече. Сега ще видите къде ни гримират нас. Ние сме в първи Г клас. Това е нашата, ето това тук е нашата класна стая. Първи Г. И да видим какво става тук, кой да гримират. Ого! Добро утро, момиче! Добро утро! Ето ги хора, най-ранобудните. Да, Невито. Както винаги, първи. Първи. Невито много ни липсваше. Да, съм много радостна да я видя. И Аначка, милата тя, отваря училището, затваря училището. Добре, мое това може да бъде. Още няма глас. По-добре ли ми е гласа или пак? По-добре, но пак го няма. Но пак го няма. Гласеца го няма. И така, сега ще ям баничка. Ама точно съм нощната линия. Нищо. Добре. Гледаш право напред. Гледам право напред. Да. Ма си върта глава. Гледаш ме. Ето. Тук гледаш, независимо че аз се местя, ти си гледай ето там. Да, а, добре. Да. Така, сега правим очната линия. Да. Цък. Затваряш ученце. Тук се изисква концентрация и много-много да не говориш. Мълча си. Лили винаги на очната линия почва да говори и да мига бурно. Значи това е задължително. Кажи нещо. Не мога да кажа, не ти, Лили. Вижте каква хубава класна стая си имаме в първи Г. А, и тук са ни мажоретките. Да. Да, ще знам първата сцена. Айде да затваряш очите. Очаква, обаче няма. Каква ти е първата сцена? С очаква се карам и ти ме местиш. Ай, майко. Каква съм? Очаква, да. Каква съм? Тъпо ключва. Готови сме за сет. След малко снимаме първата сцена. И тук сме в физкултурния салон. А това ви е вашия салон за тренировки? Да. Да, ето е Лили. Мога ли си да се покатира? Не дей са. Не, сега не е момента да си чупиш главата. Да, аз ние в училище имаме такива в салона. Категаш ли си? Да, но нека се. Има тук камери, работи и по-добре не.
екипът е готов и ни чака. Ние естествено още не сме готови, но се надявам до 5 минути да почнем да снимаме, защото днес имаме доста работа. Така че ето тук ще ни бъде първата сцена. Мисля, че и следващата. В момента присъстваме на репетиция. Доста, доста сериозно положението. Ето тук какво се случва. О, о, добре. И ги изи въодушевена, както винаги. Трябва да е много хубаво да гава. Тишина, моля! Леле, майка ми, колко е строга. Тя е много лоша. Айде за кръстанячки, нареждай се за танца. Хора, приключихме с първите две сцени, а е 2 и половина. Едва, какво казваме 2? Чак 2 и половина е и сме направили само две сцени, обаче няма как, поне става уникално. Наистина става много хубаво и сега ни е време за обяд. Да. Много вкусно. Хапваме таратор с кашкавалено пане. Кашкавал пане. А. Да. И така, вече сме изморени, но все пак, както казах, последен снимачен ден, така че ще издържим. Важното е, че кадрите стават наистина уникални. Емето и тя участва в масовката там. Се вижте пробутва. Ми грима. Да, ето гримиросала се. Така че всички сме доволни, щастливи. Ще се получи страхотно, така че после ще почиваме. Това е нашия неразделен клас. Вики е лошата учителка, не бе. Елята песничка готина, смеша. Снимаме ли се? Аптего! Моя блог казва здрасти на твоя блог. Много ни е готина обаче. Е, а бубето спинка тук. Възпава. Боби хапва. Въобще всички сме. Ей, сестра ми. Сестра ми да ти е сладко. Вече е 6:20. Дойде Рети за моята трета сцена. Днеска направих доста дълга пауза, но пък не се оплаквам, защото снимахме доста видеа, беше ни забавно, смяхме се и общо заето беше много готино. Да, наистина поизморени сме вече, но пък сега трупаме спомени и после ще се сещаме с умиление за тия дни. Айде, отивам да снимам, да не се бавя. Идвам! Другите са навънка, май! Дария е навънка. С Вики и с другите. Подбрахани, така че отивам да снимам. Чакам момичетата. После ще гледам да мина през всички от каста да кажат по няколко думи как се чувстват. Всичко наред ли е, готино ли е. И така, ето ги нашите мажоретки прекрасни. Здрасти! Които миличките доста път ги чака после. Ами, стана се красиво път. Много ли сте изморени вече? Не, мен дойде силата. Сега ти дойде да. Пауъра, нали?
Ще видиш до вечера, като си легнеш. Помириш и бълдиорни. Браво. Супер. Еми, за това говорим. Може да сме изморени, обаче пък ни идва пауъра и стават яки неща. Чао, до после. Вики? Да? Сподели някакъв експириенс за рисалки. Ами... Какво да споделя, освен че сме много изморени. Нека да запазим хубавото за зрителите. Но става яко, нали? Много да се любим. Лошите или добрите? Да ти кажа лошите и добрите. Ще видите. Ще видим. Дари? Yeah. Харесваш ли си ролята? Тя много хубаво ми, ти снима телефона. Кажи бе. Да бе. Има бърче малко. Това си харесвам, даже имам така във филма, но такива моменти, примерно, да съм тъжна, да съм лицемерна, които се не дай ми там да млатя, там да кокушиня, да... Не, искам да ви кажа, между другото, че Дари играе уникално. Направо нямам търпение да гледам на кино, наистина, с хем много смея. Защото е някаква много такава разпраз. Но аз си мисля, че ще излезе прекалено на филмиране и не. Автентично. Напротив, точно както трябва да излезе. Така че... Ти забе колко в пилотите да туша. Стига, Дени. Стига са тук. Аз съм между другото много скромна. Не знам, там ще ви изглеждам някаква супер високомерна, обаче в живота... Не съм чак толкова. Време за оправдания. Да не я хейтвате много. Да, макар че моите приятелки правят много по-големи мръсоти от мен. Така, мизерници са си. Те как и се карат на хората. Да. Предстои да разберете. Ще видите. Гизи мизи е толкова готина и сладка. Всички сме яки. Тя ми е набъбка. Виж ти колко е. Ау, майко. Де да бях. Де да бях. Чува се твоето. Някакъв телефон. И аз подели ти някакъв експириенс за русалки. Харесва ли ти ролята ти? Ролята ми харесва, въпреки че аз всъщност не мога да кажа каква ми е ролята, тъй като тя е апгрейдната и аз съм много в едни ситуации. Обикновено във втори сезон и във филма ще ме гледате депресиран, тъжен, плах и какво ли още не е. Общо взето навсякъде ревва. Ама май имаш ситуация с повече от една жена. С няколко са по принцип. Това не е плюса, но точно заради тези ситуации после съм тъжен, в мисли, в депресии. Майко, тия жени съвсем губъркаха. Абсолютно. Направо абсолютно. Не знам. После трябва да те водиме на... Психиатър. Психиатър. Първо психолог, после психиатър. Натам са се насочили нещата. Голям демидж ще ти причиним с тия рисалки. Да, между другото ще ви излезе демидж на плако, срамежливо, спокойно, притеснено значи, момче. Той е плако, срамежливо, обаче ги въртка всичките. Ами така, по принцип стават неща. Ами ти си най-големи играч. Ха-ха, ще видите, повече няма видите. Да издаваме. Да, абсолютно, чао. Че и без това доста издават тук вече. Айде, чао. Да. Айде, колеги, имаме ли готовност? И начало! Ето го хора и нашия режисьор. Здравейте. Кажи сега, какво мислиш за проекта? Кеф ли те? Значи аз още като прочетох за първи път сценария и викам, what the fuck, това е... В България не съм виждал подобно нещо, поне в киното и много исках да го направя. Още като прочетох и казах, че това е нашия проект. А други къса ли са така нервите? Само, ами, толкова много. Ще кажем, че всички ги обичам. И ние тебе. Това е, всички ги обичам, колкото и така, нали, трудности да сме имали заедно. Смятам, че това ще в даден момент, вече накрая, когато проекта стане, нали, вече завършен. И когато видим какво сме сътворили всички заедно, защото според мен екипа е най-важното нещо, а не просто един човек или... конкретна личност, да. Тогава всички ще кажем, заслужаваш се. Аз мисля, че 1000% си заслужаваш, защото проектът е много як. Айде! Бенг! Хора, току-що се приключих снимките за русалки! Да, само че те утре и други ден продължават. А пък аз приключих... Ела да кажеш нещо, като че искам да те питам. Кажи нещо за целия проект. Това е създателката на целия проект. Тя е сценарист, тя е
магията на всичко, така че да кажа как се чувства. Надявам се да стане хубаво. Вълнуваш ли се много? Да, ще видим какво ще стане. Аз съм сигурна, че ще е супер, мега, топ успешно. Ще видим. Да. Стискаме палци. Очаквайте много яки неща. Чао!